Готови ли сте всички? Готови ли сте? Трети ден от традиционния есенен панаир в Разград посреща на тази сцена шоумен номер едно на България Криско! Дали това любов е, или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед. Бейби, като януари, дали сме новобранци или ветерани? Все едно в клетка, години сме държани. Няма да си ти, мако няма и скандали. Let's go.